Здравейте хора, аз съм Dark Wizard MC и това е моето първо клипче от новия YouTube канал. В този канал ще има много повече фън, ще има много повече поредици и ще качвам по-често клипове. Ето ги Dark Wizard MC, ще си миня снимката и ще сложа банер. Спокойно се безпокойте, ето го стария ми канал, който просто се отписвам. Ето подписване. И така хора, сега да ви кажа, че в този канал не го правя само за пари. Този канал го правя само за забавление и за фън. Никакви пари, ако спечеля парите, колко са? Само 10 цента може би. Но, както ви казах, този канал не го правя за пари, а само за фън. И така хора, това е може би което исках да ви кажа. Лайквайте, споделяйте и коментирайте на приятелите си. Също така ще оставя и може би линкове към каналите на моите приятели. За да видите, че те са наистина много големи пичове. И са едни от най-добрите приятели хора. Така че хора, аз бях Dark Wizard MC. Това беше моето първо клипче от моят YouTube канал. Надявам се да ви харесва. Това беше всичко от мен. До нови срещи.